Период от близо месец, в разгара на лятото. Всяка година милиони хора по света обичайно биват завладяни от емоциите около едно от най-величествените спортни събития Тур дю Франс. Именно думата величествено е водеща в този епизод, който вярваме е подходящ както за хора, които имат минимална или никаква представа от колезнене, така и за отдадени фенове, които вероятно с наша помощ ще осъзнаят, че в момента сме свидетели на изумителна, грандиозна ера в колезненето. За кратко време, но с подробности както винаги, ще ви разкажем за 6 суперзвезди, чието визитки ще ви подскажат недвусмислено, че те са съвременни гладиатори на две колела. Останете с нас, защото това е видео, за което може би не на всяка цена ще си кажете, леле, невероятна история. Но със сигурност информацията, която ще получите в следващите минути, няма да ви навреди по никакъв начин. Убедете се сами. Започваме на Борда Гейм. Здравейте, скъпи приятели! Вие отново гледате канала Board Game, за което изключително много ви благодарим. Аз съм Ники, а това видео, както и предишното за Арлин Холанд, отново от серията Дълго подготвени. Правя го не само защото съм голям почитател на колезденето, но и защото считам, че в момента в този спорт се случва нещо изключително, за което трябва да знаят колкото се може повече хора и на такова велико съперничество да се обърне внимание. Защо велико? След като във всяка ера на колезденето много хора дори избегли познания в този спорт, знаят, че е имало велики, грандиозни имена, като Меркс, Синдурайн, Копи дори, ако се върнем още по-назад в историята, в модерни времена, Алберто Кунтадор, би трябвало повече хора са чували за него. Крис Фрум, Брадли Уигинс, Винченцо Нибали и много други могат да бъдат изброени. Но в момента сякаш имаме толкова голямо количество страхотни състезатели, които се борят за най-престижните отличия на шосето. А сякаш това не е било никога и по-голямата част от тези състезатели в бъдеще, след доста години, със сигурност ще имат записани имената си с златни букви в историята не само на колезнането, но и на елитния спорт. А, така че трябва за това нещо се говори, колезнето става по, все по-популярно по света а, и ми се струва, че и в България набира много сериозна скорост през последните години. Ако гледате колезне, ще станете свидетели на екшен, на зрелище, на свръхчовешки сили... усилия, дори ако искате на красиви гледки, а, дори не ви отнема чак толкова много време, тъй като в ефира на Евроспорт има дори обзорни предавания на които може да се насладите в рамките на час, час и половина от етапите, а пак там колегите коментатори със своите изключителни познания и невероятно а, смислен коментар ще ви запознаят с всичко. За колезенето от А до Я. И веднага правя уточнението, че ако вие сте от хората, за които колезнаето е само допинг и медикаменти, значи това видео не е за вас, тъй като няма да намерите саратник в моя лице за подобни твърдения и подобна теза. А, аз съм от тези хора, които да, очитат, че при тези свръхчовешки усилия, особено при големите обиколки на Франция, Италия и Испания, с етапи а, всеки ден от по 150-200 км, понякога с огромна денивелация с невероятни изкачвания на над 2000, понякога, а, около 3000 метра. Няма как да не се използват някакви изключителни медикаменти за да се държат тези момчета в кондиция на следващия ден да, да се събуждат след няма и 12 часа а, почивка и да започват наново да се качват на седлото и отново да се пускат по подобен етап. Но и от друга страна по никакъв начин не омалуважавам тези Изключителни човешки способности, защото има много мъка в колездането, както се казва. Трябва да преодолееш много мъчни периоди и да се бориш с себе си, и накрая да опиташ да излезеш на върха, или изобщо да завършиш понякога. Това също е някакъв успех. Така че ги има и двете страни, но в този спорт хората, които се занимават с него, заслужават огромно уважение за тези. Потресаващи неща, които правят. Само се замислете или опитайте да се качите на велосипеда си и в рамките на 3 или 4 поредни дни да изминете дори 100 км по-равно без изкачвания. Ще видите колко сложно е. Камо ли си представете тези великани какво правят. Започваме с първото име и то е най-гръмкото в момента. Говорим за най-голямата суперзвезда на колезенето. Става дума за едва 23 годишен младеж все още. Това е Тадей Погачар, който, може би мнозина ще се изненадат, е словенец, но за всички ясно словения е какви спортисти произвежда в последните години. Тадей и Пургачев от отбора на Обединените арабски мирства, който доста рано забеляза таланта му и го превлече. А защото е най-голямата суперзвезда, защото в момента Погачар е способен да спечели всяко едно състезание, направи го вече на два пъти, в най-престижното състезание триумфира именно Тур де Франс през 2020 и през 2021 година, сложил съм си звездичка на 2020, тъй като тогава той спечели обиколката с, един, с едно страхотно бягане по часовник в предпоследния 20 етап и тогава изпревали основния си конкурент за а, тези големи обиколки, особено за де Франс в последните години, но за него ще стане дума след буквално няколко минути. А, така че Погачар още от тук започваме с тези две грандиозни победи в де Франс. През 2021 също постигна такава и сега. де Франс започва а, само 24 часа след публикуването на това видео. Той ще опита да постигне трета поредна победа нещо, което в историята са правили само а, легенди като Еди Мерс, като Канибала и именно за Мерс отново ще стане дума след малко като Мигел Индоран, Жакен Кетил, Лусион Бобе и Крис Фрум, който го направи по-скоро преди няколко години, ще опита да влезе в този клуб Тадей и Погачър, като при него най-специалното, ако това до сега не ви е впечатлило, най-специалното е, че той наистина е способен където стартира там да тъй като в колезнето имате предвид. Има в повечето случаи разделение на хора, които се борят за големите обиколки и за победите в тях за крайните победи и такива, които пък са много успешни в така наречените еднодневни класики или монументи. Съответно, това са легендарни еднодневни състезания, където се стартира по обяд. Завършва се след 6-7 часа, след повече от 200 км, след голяма денивелация, на чупен терен и така нататък. Има си и специалисти в тези. Еднодемични класики, но погачар вече има а, триумфите в Тур Франс. Трето място в Уелта Испания, т.е. в обиколката на Испания от трите големи обиколки. Това е тази, която е най-малко популярна сякаш и а, не е най-престижна със сигурност от трите. По-скоро Тур Франс, Джиро Италия и след това Велта Испания. Има трето място през 2019 година, когато завърши като най-добрия млад състезател под 21 годишна възраст. Тогава успя да спечели и три етапа. В Тур Франс, освен двете крайни победи, има шест етапа, нещо, което също трябва да бъде отбелязано. Но вижте за какво става дума и в еднодневните класики. Малцина в историята, например, Меркс един от тях, са успявали да го направят. Хем да са супер успешни в големите обиколки. Хем и в еднодневните сезания също да имат фантастични представения. Забележете, от петте ам грандиозни класики, т.е. петте основни монумента в колезенето като едно със, еднодневни състезания. Затова срещу техните имена съм поставил черните магнити, за да се ориентирате. Това са лиеж Бастон лиеж Париж Рубе, обиколка на Ломбардия, Милано Сан и обиколката на Фландрия, която се провежда, разбира се, в Белгия, но в областта Фландрия. Като Тадей погачар има победа в обиколката на Ломбардия през 2021 година, има победа на лиеж Бастон Льеж през същата 2021 плюс едно трето място на Милано Сандремо. има пето място в обиколка на Фландрия, бил четвърти, тук няма победи, но на Париж Обе не е стартира, защото там все пак над е по-специфична, би трябвало да имате представа, там се кара в доста големи участци, по едни изключително груби и големи павета, изобщо там се котират по-високо по-мощните състезатели в колезане, докато покачър все пак, болейки за големите обиколки, той трябва да бъде много добър катерач и е такъв и съответно а, не е и с толкова големи килограми. Има и бронзов медал от Олимпийските игри в Токио, така че само от тази дъска и от тази чисто и просто статистика с неговите успехи би трябвало да разбирате за какъв човек става дума. Признавам, че аз когато гледам неговите състезания, неговото представяне, оставам без дъх на моменти, защото той наистина започва да се мери с човек като Еди Меркс и те първа ще го прави още дълги години, ако бъде жив и здрав. Разбира се, дано това да е така, без да има сериозни контузии. Печели обиколки, печели еднодемни класики, на моменти просто разбива конкуренцията във всеки следващ старт и това е отчаяващо за много от неговите основни конкуренти. И сега да видим кои са част от тях. И разбира се, това, което пропуснах да ви покажа, си го бях написал на дъската за Тадей Богачар. Той му е победа и в Страде Бианке през тази 2022 година. Също е еднодневно състезание. То не е едно от петте големи, но отново е доста престижно. До тук с Богачар. Продължаваме напред. Вярвате или не, на дъската е написано името на още един словенец. Това е Примуш Роглич. В последните години Словения буквално е разделена на две от изключителното съревнование между Роглич и Погачар, между ветерана, можем да кажем, по-опитния и съответно далеч по-младия Погачар, като през 2020 година, показах ви преди малко в първата ни част, на Тур -де Франс Роглич водеше до предпоследния 20 и етап, но именно в бягането по часовник загуби доста време от Погачар и той триумфира с първата си титла от Тур -де Франс. Иначе през 2018 Роглич има едно четвърто място. Голямата му мечта, именно победата на Тур -де се Разминава се обаче с нея през 2018-те първа пробиваше. През последните години е един от основните фаворити, но а, изведнъж от някъде се появи неговия сънародник Погачар със своя страхотен талант. Така че, макар мнозина да погледна трите а, поредни триумфа в обиколката на Испания в Вълта през 2019, 20 и 21 година да кажат това е страхотно. Така е само, че за Роглич това са по-скоро утешителни награди. Или ако през 2019 това беше едно страхотно представене, вече през 2020 и 2021 говорим по-скоро наистина за утешение. 9 спечелени етапа в обиколката на Испания. На Джиро Италия. Роглич също имаше своя опит и там се още не е стигнал до крайен триумф. Трето място през 2019 година, плюс три спечелени етапа, връщайки се на Tour Франс, Той има три спечелени етапа, 11 етапа, в които е носил жълтата фланелка на лидер в генералното класиране на състезанието. И оттам на не съм изброил още няколко успеха. Той има много други такива, разбира се. В по-малки обиколки само трите най-големи се провеждат в 21 етапа. Има доста други такива, които са в рамките на 7 или 8 етапа. Паришница с през настоящата 2022 година. Два пъти обиколката на Романдия, два пъти обиколката на Баските, Тирено Едриатико и още много други обиколки, които също може да намерите като негови успехи, ако поровите за Роглич в интернет пространство. Той е бивши ски-скачач, преминал обаче към колезненето със сигурност той е един от най-добрите на нашето време в колезненето, но просто не стига до своята голяма цел, именно до триумфа в Турдио Франс, но пък може би ще го направи сега двамата с Погачар от утре, тъй като пускаме видеото в четвъртък, от петък се захапват отново по шосетата във Франция, обиколката ще започне от Дания, между другото, може да гледате по Евроспорт, всеки етап на живо от първата до последната минута, там ще разберете още много, много, много други подробности. Рогли също се пуска в класиките, в еднодневните състезания и там има своите частични успехи, но не такива, каквито видяхме при Погачар. Триумф на Лиеж Бастон Лиеж в Белгия през 2020 година, четвърто място на обиколката на Ломбардия през 2021 и все пак две изключително важни неща, но далеч по-значимото олимпийската титла в бягането по часовник за Примош Роглич, той е страхотен часовникар, както се нарича, но не защото поправя часовниците, а защото когато има индивидуално бягане по часовник, без отбора около те, без нито един друг състезател, когато стартираш от точка и трябва да стигнеш до точка без за колко се може по-кратко време, Роглич е един от най-добрите в момента. Плюс в същата дисциплина сребърен медал той е второ място на световното първенство през 2017 година. Също много впечатляващи успехи, но а, Роглич към момента а, се бори не само с погачари и с други страхотни колездачи а, и ще му бъде още по-трудно сякаш през тази година да стигне до триумфа в Tour но пък може би сега, когато повече хора го отписват, ще бъде неговия шанс. А, кой знае, но той ще продължи да бъде фактор със сигурност още няколко години, поне така ми се иска, в а, елита на колезненето и да се надяваме, че ще има още страхотни представ от съревнованието за крайните победи в големите обиколки към съперничеството за триумфите в големите класики. А кандидати за такива, бъдете сигурно, има страшно много. Но ние ще спрем вниманието си върху двама съперници в последните няколко години, не само в шосейното колездене, но и в колокроса. Започваме с белгиеца Вал Дванаерт, който е на 27 години от отбора на Ямбовисма. Висма. Това пропусна да ви кажа пък за Примуш Роглищ, той е съборник на Вал Дванаерт в този белгийски тим. Като той започва кариерата си в колокроса, там има три световни титли през 2016, 2017, 2018 г на три пъти триумфирал в Световната купа през 2016-2017 и чак през 2021, тъй като в последните години 2 Ван Арт направи а, очаквания преход към колезденето на шосе и започна също да постига страхотни успехи. Ако погледнем участието му в обиколките, всъщност той има такива само в Тур -де Франс. В три поредни години той има общо 6 печерени етапа, 2019, 20 и 21. А имате предвид, че да спечели шета в голяма обиколка също не е никак, ама никак лесно. И там има много кандидати. И имате предвид, че във всяка не всичко се върти около Украина, в победа има специалисти по катеренето, специалисти в часовниците, специалисти в спринтовете, за това има и отделни класирания за спринтьори, за катерачи и така нататък. Не всичко се фокусира само върху крайната победа, има още много други сюжетни линии. 6 етапа плюс едно отборно бягане по часовник за Вал Банерд в Турдио Франс, без участие в Италия и Испания, като за него от семейство ще стане дума след малко. Поглеждайки към класиките, нищо чак толкова изумително, доста добри резултати, след малко и по-подробно ще се спрем на тях, но основно. Като победи, само един от петте монумента е печелил Ван Арт, това е Милано Сан Ремо. Има и триумфи на Страде Бянки и на Амстел Голд. Всъщност, след петте големи монумента, може би това са двете класики, които веднага ги следват, Амстел Голд и Страде Бянки. Важното при Валд Ван Нарт, поне спрямо сюжетната линия за съревнованието му с друг великан, за който ще стане дума след секунди, е, че Валд Ван Нарт е от семейство без колоездачна история. братовчедът на баща му, който се казва Йос Ван Айр, е бил професионален колоездач, но като цяло вместо место на, Ва, на, на Ван Айрт няма някаква впечатляваща колаздачна история за разлика от основния му опонент през последните години да видим кой е той. Големият съперник на Вал Ван Айрт е Матьо Вандерпул, 27 годишния нидерландец. Виждате, че като години имаме съвпадение с Ван Арт и съответно отново ще видите, че Der също има своите страхотни успехи в колокроса. Още оттам идва жестокото съревнование помежду им. Но при Der семейната ситуация е корено различна. Той е от хората, които трябва да се мерят да достигнат и да опитат да надскочат велики постижения на своите предци. Като например на баща му Адри, който е шесткратен национален шампион, световен шампион по колокрос през 1996 година, има успехи в, класите, в класиките, в простете, както и в два етапа от Тур Дю Франс. И ако това не звучи гръмко, то обърнете внимание дядо по помачи на линия на Вандерпул. Се казва Раймон Полидор, една легендарна фигура в колезненето. Победител в Велта Испания през 1964 година, но известен спряко е вечния втори, защото има три втори места на Тур Дю Франс и пет трети места. Толкова много пъти се е разминавал с победата. Като за негово съжаление, той в своята ера се бори с други две величия, с канибала Енипер Еди Меркс, както и с Жак Ханкетил преди това като и срещу двамата не успява да стигне до триумф на Тур Франси. при такива постижения, Вандерпул, описван като изключителен талант, изведнъж трябва да бъде на същото равнище или се очаква поне да бъде на същото равнище, дори да бъде по-успешен. Между другото, той се справя доста успешно. Това се вижда още в колокроса. Между другото, той се насочва първо там, защото все пак Ремон Полидор е бил успешен на шосето. Баща му също има успехи в колокроса, но Вандерпул още в колокроса показва, че може да надскочи това, което са направили неговите предшественици с Световни титли през 2015, 2019, 2020 и 2021. Световната купа през 2018 година. Той също горда в един и същи период, но мисля, че малко по-късно, ако не ме лъжа по момента, спрямо Ванерът направи прехода към шосейното колезене. Между време, но и двамата продължават да участват в колокроса. Това не е Малтинбайк, Колокроса е малко по-специфично състезание. Отново по пресечен терен, но там на моменти дори трябва да си носиш велосипеда на рамо, да се изкачваш и така нататък. По-специфично е много зречно. Също може да го наблюдавате в ефира на Евроспорт в дарени моменти. Поглеждаме към класиките и виждаме, че само в обиколката на Фландрия, за мнозина това е най-престижният от петте монумента. Матьо Вандерпул има две победи и пропусна да ви кажа, че той състезал за отбора на Алпесин Феникс и за Нидерландия, въпреки че дядо му Реймон Полидор е с френско гражданство и по на линия той може да представа и Франция, но а, избира да се състезава за Нидерландия. Два пъти победи в обиколката на Фландия, включително преди няколко месеца през 2022 година. През 2020 също триумфира. Има четвърто и второ място, т.е. представянето му в тази класика е изумително постоянно през годините. А, победа на Страда през 2021, на Амстелго, през 2019 година и забележете трети места на Париж Рубе, както на Милано Сан Ремо, така че а, има умения за всички класики, макар да са доста различни една спрямо друга, Матио Вандерпул и във всичките еднодневни монументи се справя великолепно. Що се касае до големите обиколки, в Турдио Франс печели един етап през 2021 година, прекара пет етапа с жълтата фланелка, което винаги е изключително престижно. В Джиро Италия спечели един етап преди буквално два месеца през 2022 година, прекара три етапа в Розово именно в тази обиколка на Италия показа, че дори може би в бъдеще ще развива още повече уменията си да се бори за по-престижни класирания в големите обиколки, не само за етап, етапни победи изобщо. Иван Дрепу се превръща в много комплексен състезател с много успехи, но все още повече в еднодневни състезания и в отделни етапи от големи обиколки, отколкото като Погачър, за когото видяхме, че печели както в обиколките, така съответно и в еднодневните а, класики. Много е зрелищно съперничеството между Ван Арт и Ван Доста пъти са имали препирни и скандали. А, да, показват уважение, но по-скоро не се харесват, а, не са приятели. Ван Дер Пул имаше една неприятна контузия около Олимпийските игри през 2021 година. Тя не му позволи да участва а, там а, с а, повече сили и съответно да постигне нещо значимо. Ако не се лъжа, падна малко преди или по време на общия старт, някой може да го добави в коментарите. Но тъй като зрелищно, съперничеството с Ван Арт е зрелищно, подобаващо да направим и една бърза справка и съответно сравнение между двамата. Сигурен съм, че спрямо визитките на Ван Арт и на Van Der Poel вече сте си изградили представа за техните сходни характеристики като възможности. Те са най-впечатляващи, когато говорим за финален спринт или за кратки изкачвания, да кажем, от сорта на километър 2, когато могат да развият своето феноменално превъзходно ускорение. Те са изключително експлозивни, зрелищни за наблюдаване. Могат буквално, както се казва, да разпердушинят колоната от останалите състезатели, да не дадат шанс на дори най-добрите да реагират и да ги настигнат. Между другото, замислям се, не съм си правил ръда да проверя, но вярвам, че а, при съотношение на а, ускорение от 0 до 60 км в час, двамата със своята експлозивност, съвсем спокойно могат да се мерят с някакви автомобили от среден клас, дори в модерни времена. А, точно толкова феноменални са а, и като умения, и за наблюдаване дори по телевизията. В тази скромна съпоставка, набързо ще погледнем какви са им успехите в големите пет монумента, т.е. еднодневни състезания, както вече ви казах, в Амстелго и Страда Бянки, където имат по една победа на световно първенство Олимпийски игри. Именно тук, в тези последните две колони, предимството е за Волдван Арт. Виждате, че в тази по-горна редица а, са неговите постижения. сребърна медала медал на Олимпийски игри при масов старт на шосе, шесто място на часовник, а, още един сребърен медал на световно първенство при така наречени общ старт, 11-та позиция също така и два сребърни медала при бягане на часовник на световни първенства. Виждате, че в тази категория Вандерпул е доста далеч от него. Няма дори заради контузия представяне на Олимпийски игри, осмо място на световно първенство в общ старт. Отбелязваме победите им на Страде Бянке и Амстел Голд и двамата имат по една, но на Страде Бянке Ван Арт има две трети места, едно четвърто, четвърто на Амстел Голд, четвърто място на Амстел Голд и за Вандерпул и вече ако стигнем изцяло и погледнем изцяло петте момента, вече отбелязахме и в индивидуалните им визитки победите на Милано Санремо за Ван Арт, две победи във Фландрия за Вандерпул, но вижте във Фландрия Ван Арт има второ място, 6, 9 и 14 все престижни класирания, дори второто място съм почти убеден, че беше именно за Вандерпул, т.е. още по-болезнено, но забележително на Париж Рубе Ван Айр, с а, също много високи а, класирания. Второ, седмо, 13-то, 22 място. Трето място на Лиеж Бастон Лиеш. Трето и девето за Ван на Париж Рубе. На Миглано Сан Ремо с трето, пето и 13-то място на Ломбардия. Ван Айрт няма записано участие. Все още имайте предвид, че обиколката на Ломбардия от пете монумента се провежда най-късно през годината. Тоест .е. във втората половина от сезона, някъде вече в есенно време. Това е разликата. Останалите четири Париж Рубе, Фландрия, Милано Сан и Лиеж Бастон Лиеш са през пролета. Затова се наричат пролетни класики, но

тя идва след а, големите обиколки, вече към края на сезона, така че а, има го това разграничение, но общо взето всичко идва да ни покаже тези престижни класирания, че е въпрос на време, сякаш и двамата да запишат още много победи в големите класики, а, дори тук най-вероятно всеки от тях да нареди по една победа и в ПТ, вероятно и в Париж Рубе някой от тях може да спечели в дарен момент, но съперничеството им продължава, виждате колко много цифри и към момента все още е много трудно да се каже, има фенове и от двете страни и те са много трудно да се каже кой от двамата е по успешен. Аз изобщо не се, не имам да го правя, тъй е, като не съм специалист, просто се любувам на тяхното страхотно съревнование във всеки един старт. А, двамата са противници, а, вижда се как всеки иска да победи другия, постоянно се демнат един друг за атаки и дано така продължава да бъде и двамата да се опазят от контузии и продължават да ни впечатляват още доста дълго време. Завършваме с още две имена. Повярвайте ми, има още десетки, които ми се иска да включа в видеото, но тогава то би станало час и половина. Така или иначе вече е дълго. Да не губя повече време, Жулиана Вла Филип, двукратният световен шампион от отбора на Quick Step, един от най-силните отбори, един от най-успешните отбори в модерна тера на колезденето. А Филип е на 30 години французи, спечели световната титла в поредни години през 2020 и 2021. За тези от вас, които не разбират, казвам, световното преместо на шосе се провежда с оп старт в един ден, т.е. един етап, в който трябва да спечелиш в две поредни години. А Филип го направи, отделно има и бяганията по часовник. А. Също така победа на Милано Санремо през 2019 година един от петте монумента тогава спечели и Страда Бянке. В Тур Франс, да, Алафилип като характеристики е състезател за еднодневни надпревари, за монументите, но вижте какво направи в Тур Франс. През 2018 година беше най добрият катерач, спечели най-много точки, именно с катерачските си умения. Спечели общо 6 етапа през последните години в Тур Франс. През 2019 година, забележете тук, носи жълтата фланелка след 14 етапа. До вече края на Варата. Буквално до последните дни французите бяха в еуфория, вярваха, че Лафилип може да направи чудото и макар никой да не го очаква той да стигне до крайната победа, но просто Лафилип Филип не е с характеристиките на такъв колезач, който се бори за големите обиколки, но той прави чудеса в Тур де Франс. През 2020 носи жълта фланелка след три етапа, през 2021-та след един етап. Има и един спечелен етап на Вуелтата. Лошото е, че и Ла Филип и другия човек, за когото ще стане дума след секунди, няма да карат през тази година в Тур де Франс. Ла Филипп направи много жестоко паране на Лиаш Бастон, по-рано през тази година. Много зрелищно, за съжаление, много неприятно за него. Иначе зрелищно, когато се гледа по телевизия, но не е да го изпис. Може да го намерите в интернет на пространството. При някого ни стартира в една надпревара, там обаче не се чувства особено добре и в крайна сметка няма да кара в състава на QuickStep, просто защото не е в достатъчно добра форма. В отбора няма да бъде и Ремко Евенепол, 22-годишната млада сензация от Белгия. Сега ще кажете сензация, преди че погачане на 23 вече сте се разбрали. Вече сте разбрали какви успехи има. Ремко не може да му стъпи и на малкия пръст, но Ремко също е изключителен талант. Той също имаше проблеми с контузия. Веднага ви насочвам тук долу в дъската. През 2020 година на обиколката на Ломбардия направи едно падане през мост направо е чудо, че оцеля, както се казва. И въпреки това, 2021 отново кара в обиколката на Ломбардия, завърши 19-ти. Има победа в класиките на Лиеш Бастон Лиеш през тази 2022 година, -та показвайки, че тази кондузия няма да попречи на развитието на неговата кариера. Поне така изглежда, но и това е човек, който може да печели както големи обиколки, както изобщо състезания с повече етапи, така и в еднодневни класики. Това показва и статистиката му като обиколки. Има два пъти спечелена обиколката на Белгия, два пъти обиколката на Алгарве, обиколка на Бургус, а в Джиро Диталя през 2021 година не е завършено. те първа би трябвало да виждаме доста силни изяви от него и в Джирото, и в Тур де Франс, в моменти момент и в Уелтата, разбира се. Иначе, освен че са отборните на Филип, трябва да знае, че е двукратен световен шампион за младежи от 2018 и на общия старт и в часовника. На световно първенство вече при мъже елит в часовника има сребро през 2019, бронз през 2021 година и на Олимпийски игри в общия старт на шосе е 9. Но Ремко Евенопел е също е талант за бъдещето и той може още в следващите години да стане основният съперник на Погачар. Много хора се надяват именно на това. Към тези момчета трябва да прибавим още един куп имена. Признавам ви. Джай Хинли, победител в наскорошното Джиро d'Italia. изненадваш за мнозина. Оттам на седне е, Ричард Карапас, Еган Бернал, който също получи една ужасяваща контузия, но и той те първа се възстановява бивш победител в Джиро Италия Еган Бернал и в Тур Франс. Още какво ни не трябва да изберем? Геран Томас, също който продължава да кара за един от силните отбори и Неос. Трябва да продължи видеото наистина с часове, за да ви изброя големите фаворити. Кои са те? Кои са големите личности в колезнето? Може да разберете от преките предавания на Евроспорт следващия близо месец, в който ще се наслаждаваме на Тур Франс. Там колегите Симеон Кичуков, Житомир Панаков, Данил Петров и Любовенко ще ви обяснат за всичко от Адо Яна истина за колено. Така че се насладете на техните коментари, насладете се на зрелището. Това беше нашия кратък формат, в който искахме да ви представим тази изключителна ера в колезнето. Дано видеото ви е харесало, ако е така, знаете как да го оцените. Интересно ми е какво ще бъде вашето мнение на хората, които не гледат коледене. Било ли им е полезно видеото? Разбрали ли са нещо от моите штороти, които наговорих в последните повече от 20 минути? От хората, които гледат люби им състезатели, на какво е тяхното мнение за настоящото състояние на колезването ни, за присъствието на тези изключителни колездачи. Така че споделяйте, коментирайте каквото искате, правете с видеото. Благодарим ви, че бяхте с нас. Благодарим ви, че сте наши абонати. Ако не сте такива, доста лесно е да си абонирате, защото в нашия канал говорим не само за футбол, но и за спорт и винаги опитваме да представим различните гледна точки и да ви насочваме към хубавите неща в спорта, които си я заслужават. Чао и до нови срещи на Борда Гейм!